Как няколко букета цветя спасиха голяма имотна сделка. Имах една сделка за брутална къща около град Пловдив. Невероятно. Изпипахме всичко с документите, всички бяха готови. Всичко перфектно като конец за сделка. И правим среща преди сделката с купувача, с адвокатката му, продавача с адвокатката му и нотариуската. Аз закъснявам 15 минути за тази среща и какво да видя, когато пристигна. Нотариуската бясна, гони всички от кантората и казва: вие сте некомпетентни, не искам да ви виждам повече, тази сделка няма да я направя, вън от тука. Адвокатките, двете, хванали се за косите и се крещат и викат и се псуват. И аз в шах и мат. Какво да правя в тази ситуация? Отидах до един цветарски магазин, взех 3 хубави букета. Първо отидах до нотариуската като най-важният човек в тази сделка. Подарих и го, казах и колко е права, колко е компетентна и колко е важна. И тя каза: моето момче, браво! Така е наистина, покани ги обратно, за да направим сделката. Преди това на улицата двете адвокатки с клиентите си стоят една срещу друга и пак си разменят реплики между пейките. И на тях по 2 букетчета, айде сега вътре да отидем при нотариуса, и всички се разбраха и бяха щастливи и изключихме сделката. Тоест, извода какъв е от тази елементарна история? Че жените са си жени дори и в имотните сделки. Винаги трябва да им се угажда и винаги трябва да им казвате, че са красиви. За повече истории като тази, последвайте нашия канал.